господин премиер, първа среща с Тереза Мей тук на Даунинг Стрит 10. Какво обсъждахте? Ще започна това, което си ни интересува българите. Това е правата на българите, тези особено, които са живели повече от 5 години, тези, които ще дойдат, тези, които са под 5 години, тези, които ще дойдат и да работят и да се обучават за бъдеще, така че по никакъв начин Брекзита да не им повлияе. И нашата подкрепа като председателство ще минава също и през тази реципрочни неща. И другото, което ми обеща да направи всичко възможно, това е, знаете, че българските училища, които са в Великобритания, като учат децата, след това матурите да могат да ги държат на български език. Това имам писмо от тези училища, предоставих и го, помолих я и се надявам, разбраха за посланника веднага да се задейства. Оптимист съм от това, което обясних, че ще може да стане. Каза, чу... Днеска съм и го казал сега. Не бива от нейно име да отговарям за неща, които тя ще провери, но ме разбра и обясних, че това българите биха го приели много добре, за да може децата, които живеят тук и се раждат, не само да го учат езика и да си знаят български, но след това той да има съответно достатъчен и матурата да държат на този език. Господин Борисов, чухме вътре, че Тереза Мей ви каза, че очаква с нетърпение да чуе от вас приоритетите на българското председателство. Какво ви казахте? Приоритетите са ясни, вече сме ги развивали много пъти. Най-важното, което не я интересуваше, това, което правя по не само Западните Балкани, а съответно и срещите на България, Румъния, Гърция и Сърбия. И разбира се, Западните Балкани, факта, че май месец, 17 май, всички лидери на Балканите, плюс серия Европейски съвет, госпожа Мей ще бъде също в София. Самия факт, че успяхме да сложиме за първи път тази тема на масата на преговорите и надеждите са големи. Не само в инфраструктурата, но че и по-конкретни дати вече за преговори, за отваряне на глави, за повече за глави да се затворят, за, като Сърбия, например, Черна гора. Аз се надявам и че с колегата Ципрас и Заев ще стигнем и до решение и за името, защото е много неприятно това да на всяка една среща да не може да се пишат имената на държавите или да... Трябва да се реши този въпрос, за да можем и съответно Македония да върви по пътя на Европейския съюз и НАТО. Срещата ви тук идва в един важен за Великобритания момент, когато беше постигнат напредък по Брекзит с Европейския съюз. Вие лично сте казвали наведнъж, че сте песимист за този развод. Какво смятате? Просто само една стъпка. И аз много съм щастлив, че и с Доналд Туск и Жан-Клод Юнкер се отпочна темата. Но за конкретните параметри става просто пак за милиарди. Има още много работа и именно, значи съм толкова хубав, ме кадат, но това, което направихме за Балканите, се оценява високо. И това, което ни предстои да защитиме сега и само след няколко дни Мишел Барниеше в София, тогава повече ще мога да кажа, защото те ме държат течение за това, което се случва и се очаква да придвижиме нещата напред. Лошо нещо е Брекзит. Но трябва да го преодолеем, да минем през него. Говорихте ли, господин Борисов, за нещо, за което в момента говори Европа и света, а именно признаването от страна на американския президент на Йерусалим за столица на Израел? Ние винаги сме твърдяли, че там са две държави. Приятели са ни и колегите и въобще народите ни на Израел и на Палестина. По-скоро мен си ме касае това, което се случи на Балканите. Босна, Херцеговина, Косово, Македония. Ето се вика в Йерусалим, че те първо ще се развиват процеси и виждате и световното обществено мнение доста раздвоено. Така че искам да използваме редкия шанс, който има нашето председателство, както и Ципрас го нарече и Учич, Балканско председателство. И то действително така го приемат колегите. Умяхме така да го сложиме на масата на Европа, че да всички да се чувстват заинтересувани и да ги интересува как да се развият по-нататък в
положителен план Балканите. И сега мисля, че и Тереза ме е доста по-убедена, че инфраструктурата, интернета, инвестициите, туризма, бизнес, финансово-икономическите връзки, като се разширят, то пряко каса и сигурността след това. Стигнахте ли все пак до обсъждането на Израел в разговорите с Тереза Мей? Нямам навик да обяснявам какво говорят колегите. Ако това точно ви е важно, може да питате. Не, не. Благодаря. Аз казах моето мнение. Чухме вътре и за една среща, за която все още не знаехме, на балканските лидери с Европейската банка за възстановяване и развитие. Тя е февруари месец. Ние сме потвърдили. Тук и Берлинския процес, следващата среща е тук, но до тогава ще има две срещи в София. Май месец и 16+1 с китайския премиер. Така че много интензивно ще се работи по този въпрос, след като Световната банка, Европейската банка за развитие, Европейската инвестиционна банка също искат. Означава, че след като най-големите банки в света, европейски и световни, искат да финансират тези инфраструктурни проекти, значи нещата са отишли доста по-напред от, нали, голите приказки, които десетилетия сме говорили. Така че в това отношение специално аз съм много доволен, че има финансов интерес от тези банки. Щом има пари, ще се случат нещата. Конкретни договорки по тема сигурност? Сега имам среща с службите, с вътрешния министър. Това, което госпожа Мей искаше да чуе, че добрата координация и работа на българските полицейски специални служби ще продължи така както до сега. Няма да ги преориентираме или да пестиме обмена на информация, който в момента има. Така че сега ще ги уверя. Това им беше първата тема. Най-важна. Стана ли дума за киберсигурност, която е много болна тема тук? Естествено. Това е пакет от мерки, които трябва да ги направим. Толкова е вече света бързо се развива, събитията следват едно след друго, че само обединени можем да ги постигнем. Кога ще дойде Тереза Мей в България? Кога... Май месец. Май месец ще дойде. Даже се разбрахме ден по-рано, ако дойде, защото можем и да организираме тогава и двустранни срещи с колегите от Балканите. Това е рядък шанс да ти дойдат всички на крака и да можеш да свършиш доста работа. Така че се надявам всички ние в България да го оценяваме. Хората в чужбина, виждате, го оценяват достатъчно добре от нас да се информират. Така че може да направим нещо добро и за Балканите, и за самата България. Разбира се, когато имаш сигурни съседи, всичко е по-лесно. Английски чай пихте ли? Пихме английски чай, даже се как на Тереза Мей, дай да видим то с английски чай. Четох в България, че пия английски чай, где го, го видите. С малкия пръст, големия пръст, какъв дай с... И така. Беше добре. Беше добре. Какво ще почерпите в България? С кисело млеко. Отиваме на важни срещи, защото действително... Можем да покажем това за службите, нали? Еми, не случайно тук и Младен Маринов, Митко Георгиев, ние не само по многото операции. Те трябва да са сигурни за защитата на нашата граница. Много повече говорихме за Турция, за Русия, за Гърция, за нашия регион. И действително много се очаква от нас. Добрата политика, която водиме, да можем да си говорим с всички, се оценява и разчитат на нашата експертиза. Prime Minister of BBC News, if I may ask one question in English, are you confident a good Brexit deal is possible? Убеден ли сте, че един добър изход от преговорите по Европейския съюз за излизане е способно да се постигне? Ще стане ли добра сделка от излизането на UK от Европейския съюз? Залога, финансово, политически, економически, социален е толкова голям, че Европейския съюз и Великобритания са длъжни да постигнат такъв положителен резултат. The economic, political and social challenge of the two sides is so great that they are bound to arrive at a mutually satisfactory decision. Това касае милиарди, милиони човешки съдби. Хора работят, обучават се, пътуват. Длъжни сме да се отстранят емоциите и да се постигне един добър процес. This concerns billions of dollars in economic interest and also the destinies of millions of people, and therefore a compromise is more than needed. България живеят хиляди
британци вече. There are thousands of Brits living, residing permanently in Bulgaria. It's not only a matter of the Bulgarians living in the UK, for example. Така че сме длъжни да направим най-доброто за хората на първо място. Therefore, we have to do our best for the sake of the people above all. България всеки ден се опитва да помогне. And Bulgaria is doing its best to contribute to this eventual success.